Който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби, а който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Брати и сестри, днешната неделя се нарича неделя подир въздвижение на честния и животворящ кръст Господен. В днешното евангелско четиво Господ Иисус Христос казва на своите ученици: който иска да върви след мене и да ме последва, нека живее като мен и да ми подражава. Нека да се отрече от себе си, от своите страсти и пороци, да престане да бъде себе си и да стане Христов. Да вземе кръста си, да вземе живота си в ръка и да ме последва. Нека да промени живота си, да подържава на мен, защото казвам ви, който иска да спаси душата си, ще я погуби, а който заради мене погуби душата си, ще я спаси. Живеем в дни, които са изпълнени с много стрес и много омраза. Живеем също в свят, който се гради не на християнските ценности, а на страстни човешки прищявки. Днес повече от всякога трябва да подържаваме на Христа Бога, на Неговия живот, защото Той се въплати и стана човек, за да ни изкупи от греха. Въплати се също, за да ни покаже какъв трябва да бъде живота ни, как да живеем, какво да правим, към кого да прибегнем. Отговори на всички тези въпроси дава Господ Иисус. Как да живеем и какво да правим, за да се спасим? Ето Неговият отговор. Не отмъстявай и не бъди злобен против синовете на твоя род, но обичай ближния си като себе си. Обичайте враговете си. Благославяйте ония, които ви проклинат. Добро правете на ония, които ви мразят. И се молете за ония, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашият Отец Небесен. Защото Той оставя своето слънце да грее над лоши и добри и праща дъжд на праведни и неправедни. Не съдете, за да не бъдете съдени. Но питаме още, към кого да прибегнем, за да ни помогне? Ето какво казва Господ. Истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овците. Всички, колкото са идвали преди мене, са крадци и разбойници, но овците не ги послушаха. Аз съм вратата, който влезе през мене, ще се спаси, и ще влезе и ще излезе, и паша ще намери. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир полага душата си за овците. Но кой може да върви след Бога и да му подържава? Ще попита някой. Свети Софроний Врачански казва, че след Христа вървят само онези, които са взели на себе си Христовото търпение и Неговият кръст. С кръста Христос победи светската мъдрост и потъпка смъртта, като се расна на Него. Апостол Павел казва, че Христос е сила Божия за спасение на всеки вярващ в Него. Кръстът, който на мнозина изглежда като нещо глупаво, като съблазън или безумие, превъзхожда цялата световна мъдрост и сила. Това го прави честният кръст, чрез който цялата вселена получи спасение. Затова и Христос избра неуки, слаби и бедни хора за свои апостоли и първи ученици, за да посрамят мъдрите, силните и богатите на света и да покажат Божията мъдрост и сила. Ако някой иска да угоди на Бога и на душата си, нека да остави телесните желания и да вземе кръста си, тоест да заживее чисто, да търпи всяко зло и да е готов да умре за доброто и правдата, както Христос Господ умря за нас. Да подържава на апостолите и мъчениците, които не се поколебаха, а мъжествено пострадаха за Христа. Свети апостол Павел приканва всички нас, като казва: братя, бъдете ми подражатели, както съм аз на Христа. И още: братя, пазете се от блудство, нечистота, страсти, похоти и сребролюбие, което е второ идолослужение, защото заради тези неща Божият гняв иде върху нас. Брати и сестри, нека да вярваме. Да вярваме добре. Както проповядваха апостолите и утвърдиха с много чудеса православната ни вяра. В днешно време изявени гонители и мъчители за християните няма. Днес борбата ни не е с човеци,
а с подневесните духове на злобата, които винаги се опитват да ни отклонят по спасителния път и да ни запратят в бездната. Нека да отсечем от себе си, като изгнили клони, телесното огаждане, греховните страсти и похоти, и да прибегнем бързо към Господа, който единствен има власт да ни помогне, който по молитвите на Божията майка и на всички негови светии ще ни помилва и спаси. Едно е човеку потребно – да вярва и слуша думите Господни, по примера на онази Мария, която в захлас слушала думите Господни. Нека да не се плашим от бедите, които ни се случват, нито пък да се гневим на някой. Да се стараем повече да придобием търпение, защото това е голямо благо. Нека да вземем кръста си и да последваме Христа Господа, да се отречем от себе си и да станем Христови. Амин.